Здравейте, приятели! Днеска сме в музей в Казанлък. Сега ще ви покажа няколко неща. Тук е Емануела. Тук също там има по-големи. Ето тук има монети. Предишните ни монети. Предишните ни монети, хора. Преди амаре бабенки седи. Тук са парички като монети. Много са ценни. Вижте, децата там се снимат. Ето вижте. Виж колко деца сми. Ето тук госпожата снима. Ето тук е там има. Абонирайте се за канала. Ето тук има. Тук. Ма не пише как се казват. Сега отиваме в следващия музей. Тук има каменни плочи. Там има каменна голяма плоча. Вижте така. Тук прочете. Тук има много старини. Тук има една страхотна сграда къщички. Ето вижте, много е хубава. Това са щитове. И това е щит. Вижте, приятели, колко стари неща има. Сега влизаме в следващата зала. Вижте тук, приятели, кани за вода е това. Ето вижте, приятели, тук има злато. Злато има, ето вижте, някакво скрито има злато. Ето тук има, ето тук има злато, ето тук има това. И сега ще видим златния венец. Ето златния венец. Сега ще влезем в следващия музей пак. В горния музей се качваме. Ето вижте тук рибния буквар на Петър Берон. Ето вижте Евангелие. Ето вижте Евангелието. Ето тук има народни. Ето вижте шевици от Казанлъшката от смукани и рези. Ето вижте тук колко много книги има. Ето там има, там също, там, всичко има тук. Ето там си. Ето тук вижте поет. Ето вижте старите неща. Ето вижте. Вижте тук сяба има. Ето бе. Тук също има голяма сяба. Ето тук прочетете. Вижте. Ето вижте тук Балкански войни. Първата световна война, Втората световна война. Тук има някакви бомби. Тук генерал Иван Пашинов. Тук му е дрехите. Ето тук има. Ма не мога да разбера какво пише.
съюзни разбойници. Ето вижте. Тук има една малка себа. Ето вижте. Ето вижте, приятели, децата се настаниха. Не сте взяли там да въцъкне госпожа. Ето тук децата се настаниха на диванчета. Тук сега ще ви покажем музикални инструменти. Тук има цигулки, гитара. Ето и тук има цигулка. Там има голяма, там. Там има, там. Тук голяма, тук. Там има големи. За момента най-голяма. Там вижте хора. Вижте, приятели, там има картини. Вижте, приятели, изображенията. Приятели, излезнахме от музея. Отиваме на разходка. Сега. Излезнахме от музея. Абонирайте се за канала. Приятели, сега намерихме тук. Намерихме една китайка. Ето я и сега се снимахме с нея. Приятели, има големи патентата. Ето вижте, приятели. Ето тук ще се снимаме. Приятели, тук колко много хора има. Тук ли ще е това нещо? Ние сме в момента в Казанлък. Приятели, онези големи патицата, дето ви показах. Наистина много са интересни. Направо като на истински патица се правят, викат. Приятели, ще влезем в ДМ. Приятели, в Казанлък. Колко е? На джана е